Аз съм Георги Мавалев и съм щастлив да ви кажа, че ще участвам в мюзикъла Оркестър без име. На 1 ноември в зала Армеец ще видите героите, новите герои от филма Оркестър без име в мюзикъла Оркестър без име. Елате на 1 ноември в зала Армеец, за да видите най-голямото шоу в България и да видим дали кокошките ще започнат да снасят. Тама, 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 тама.